Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Грани! За всички, които не знаят, в OZONBG има хелоуински намаления, така че може да намерите вашата дългоочаквана игра, книга, филм или каквото и да било с огромна отстъпка, а използвайки промокода PACTAZOMBIE може да го получите с допълнителни 3% отстъпка. Също така линк към целият каталог ще може да открите долу в описанието и ако желаете може да разгледате. Така, предният път играхме на лагера, само че аз бях баба. А сега... трябва да се измъкна от нея. Окей, знам колко е шибана тази карта. Тук веднага открих някакъв розов ключ. Скачам отсам, понеже това може да се окаже голям капан. Веднага ще се запътя към една от вратите, за да видя за коя по-точно ще ми послужи този ключ. Но ето, че веднага виждам, че на тази тук има много цветни катинарчета. Този пич държи единия ключ. Зеления. Аз махам розовия. След което като нинджа се измъквам от тук. И кой ни остана? Червен. И да видим как ще махнем тези големите. Бабо. Здрасти. Ей, Демит. Как кемпи само. Какво се криеш, бе? Ти с тия крила. Всеки ще те види, виж къв си голям. Не мога да се измъкна. Демит. Седи ни чака. Изчадя на природата, разкарай се от нас. Този приятел да не лефна? Не. Той отиде. Баба се качи на колата. Олеле, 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 не! Как му цели, бе? Пич, вдигни ме, бързо! Ще те премажа! За първи път паднах! Вдигни ме, за Бога! Защо се разхождаш? Помогни ми! А, добре. Не! Вижте го! Помагаш ли ми? Какво правиш? И така, след като първата игра умрях така позорно, започваме втора, където ще играем в къщата. Почваме. Тук имаме ли нещо? Nope. Ето за тази картина обаче има нещо. Някаква ръчка, дръпнах я. What? Каква е тази стая, бе? С ръчката ли отворих? Окей. Имаме чук, вземам го. Нека слезем надолу. И естествено ще се опитам да отворя външната врата. Мисля, че тя е по-изи, пък ако остане време ще се върнем и за вътрешната. Чакайте да внимавам тук. Добре. Чисто е, махам това. Айде. Оле, бабче, моля те. Стой си вътре, не излизай навън. Не ми създавай проблеми. Така. Какво е това? Зеленото лад? До сега не съм се заглеждал. А всъщност, този ключ май за къщичката не ми трябваше, не знам. Добре, нека разгледам. Това си нямам идея какво е. Бабо! У дома ли си, бабо? Гладен съм. Пържола. За... къде беше тази пържола? Се тая. Не беше толкова важна. Мисля, нека се кача сега на горният етаж. Тук имаме зъбно колело. Което обаче не ми трябва. Първо ми трябва ключа за малката къщичка. Секунда сега. Мръдни се, бе! Какво имаме тук? Special key. Той не знам за къде беше. Тук имаме handle. Той мисля, че ще ми потрябва за отвън. Аха, да. За кладеница ми трябваше. Сега се досетих. Чакайте да изляза бързо, бързо.
Така като гледам тези хора, няма да ми помогнат кой знае колко, затова трябва да действам сам, ако искам да се измъкна от тук. Ставям, завъртам, нека видим какво ще да излезе. Добре, зърното колело. Отверката, ако не се лъжа, беше някъде в кухнята или на вторият етаж. Сега ще отида да видя. Всъщност това дори не е кухня, ами всеки дневна. Така, окей, нямаме нищо насам. Пълен ужас. Тук няма нищо. Ето я. Лад, откъде изникна? Започваме с третата игра, картата е неизвестна. Нямам идея защо. Оу, падна се офиса. Супер. Поне знам, че е изи. И ще успя да се измъкна. Надявам се. Така. Режем насам. Бабчето къде е? Нямам идея. Влизам насам, имаме сейфки, имаме още един син ключ. Тази карта обаче колкото е лесна за нас, толкова и трудна, тъй като тя е много мъничка и има някои ключови места. Където лата! Хакер! Баба хакер! Ето че най-накрая аз съм Грани и сме в Даскалото, така че ще им предам много добри уроци как да играят. Също така съм щастлив, че няма как да умра. Ами, нека започваме. Ученици, влизайте в час. Баба идва да ви накаже. Не съм си апдейтвал спида на бабата, така че малко ще се повлачим като черво. Но, какво да се прави? Охо, здрасти, първата ми жертва. Хилло, супер, този остави дрила, толкова ли се паникьоса бе, леле мале, ма не съм толкова страшен, това момиче, хилло, как не умря бе жена, нали те клъцнах, поставям един капан тук, така че да се знае, влязат ли насам, няма измъкване, трябва да поставя и на... Чак ме затвори със себе си! Ах, че забавен пич. Остана само момичето живо. Това ще бъде твърде изим. Тя клъвна на моя капан. И сега направо ще я изям. Добре, ако побърза, може и да успее да се измъкне. Защото е все пак само един. Добре, тя е много наивна и непогледна, така че с Богом, о, някой друг влезе, штрак, здравей, здравей, идвам ти на гости, хило, да те убия ли, а, мерси, така, джиджи, мъртва си, отново ще го поставя тук капана, уап. Тази врата сама се отваря. Тук е най-удачно, тъй като ако го поставя тук, те ще го виждат. Умри. С Богом. Твърде изи, твърде изи. Хей, момиче. Ела насам. Защо нямам капани? Кой ми е минал през капана? What? Тази къща наистина има духове. Аз сложих капан ето тук. И сега го няма. Уоу. Това ли го активираме? Темит. Ужас. Това ми прецака капана. Добре, ще го поставя ето тук. Чакайте. Чакаме. Готово. Сега обаче малко изгубих момичето от поглед и не знам на къде отиде. Обзалагам се, че е в тази част на даскалото. Ето я. Най-накрая те открих. Била си в туалетната, защо ли не се досетих? Кей, малката. Къде ще ходиш сега, а? Къде ще ходиш?
Да ти измъчвам ли? Какво да те правя? Ела насам. Ела насам. Искам да те гушна. Няма да те убия, а ще те гушна ето така. Айде. Една сладка прегръдка. Оу! Здравей, Грасиера. Какво правиш? Здравей. Да се запознаем. Покланяш ми се? О! Благодаря ти. С Богом. Умри, бе. Какво се случи, бе? Добре. Джиджи. Влезе още един човек. Сериозно. Сериозно. Ужас. Как може да сте толкова заблудени, бе, хора? What? Баба падна. Демит. Ми хора, това, което се случи днес, беше да умра много тъпо няколко пъти. Като изключваме последният, когато този беше хакер, нямаше какво да направя. Но след като аз станах бабка, направо ги опустоших. До тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте, разтушите лайк бутона, да оставите пълни коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!